магическата чанта с променящи се цветове Барби. Докато държиш чантата, само натисни бутона и виж как цветовете се сменят, за да са в тон с цвета на облеклото ти. Отново и отново и отново! За теб и за твоето Барби! Супер магическата чанта с променящи се цветове Барби! Вече в търговската мрежа.